И сега при мен в студиото е господин Ангел Славчев. Добър вечер. Добър вечер. Добре дошли, господин Славчев. Да кажа на нашите зрители, че вие сте представител на политическа партия Възраждане, кандидат за депутат 49-я парламент на Република България. Трети сте в листата на 26-ти многомандатен избирателен район, град София. София област. София област, да. Да, грешката е моя. Кажете сега, ние решихме, и по-скоро вие решихте, да си поговорим малко за информационно обслужване. Така, ще започна от там. Закона, изборния кодекс, даде право на всички партии, участващи в изборния процес, да проследят процесите за машинно гласуване и да удостоверят, че софтуерите, с които се обработва информацията, не могат да бъдат манипулирани. Да. Така е записано в изборния кодекс. От Министерството на електронното управление започнаха такива процедури, направиха методика, ходихме на всички тези срещи, инсталирахме машина, проверихме машините, кода на машините. До тук всичко звучи прекрасно. Обаче, в момента машината всъщност е принтер за бюлетини. Тя не е машина, която брои гласове или издава протокол по сегашната формулировка на закона. Тя е просто машината, един принтер на бюлетина. И до там. Информационно обслужване се занимава с събирането на цялата информация от всички районни избирателни комисии в цялата страна. Знаете, имаме 31 района в цялата страна. Малките секции предават тяхната документация на районната избирателна комисия. След това информацията отива в ЦИК, а пък ЦИК е възложил на информационно обслужване да събира цялата информация, да анализира и да я качва в техните софтуери, които накрая дават резултата от изборите в цялата страна. Така избираме, така се взима решение, кой мандат къде е, за кого е, за коя партия. И тук се отваря голямата скоба, но информационно обслужване се управлява от човек наречен Ивайло Филипов, който в последните години се изявява като Бойко Борисов втори номер. Той, както той така се изразява в IT бранша, разпределя пая. Еми, така, може би има право човек. Така, това е държавен служител на 99% и не може да разпределя пая. Едно на ръка. Господина в началото на март месец отиде на посещение в Щатите. Да. Да гледал концерт на Адел. Прекрасно, но не може човек, който е на такава длъжност, да си позволи да отиде в друга държава. За нас това е висша форма на предателство на държавата. Той е отишъл на инструктаж в Щатите, как да бъдат нагласени изборите. Много добре знаете. Но вие смятате ли, че са нагласени изборите по някакъв начин? Да, и ще ви обясня как. Добре, слушам. Това е много интересното. Разбрахме се, машините, трябва да се гласува с машини. Там проблем, риска за манипулация през машина, на която се гласува, е 0,001%. Това установиха всички експерти от всички партии, които бяхме на тези срещи. Процента за риск обаче за манипулиране на изборния резултат от софтуера на информационно обслужване е равен на 100%. За 20 години никога до момента не е правен одит на този софтуер за сигурността на софтуера. Е, как така? 20 години никой не е проверил, външна компания не му е възложено и ЦИК не е възложил да се направи одит, да се удостоверят, че този софтуер няма уязвимости. Това е много сериозно. Не само е сериозно, а за нас там е ключа към бараката. Защото на срещите с информационно обслужване, които имаше такава среща, там направиха ни презентация какви софтуери. Те са три софтуера, които се използват за броенето, т.е. за събирането на информацията. Първият софтуер е, който се събират всички данни в РИК. Вторият софтуер е, в който се събират данните и след това той смята мандатите. И третият софтуер е този, който чрез който се качват данните в интернет-платформата на Централната избирателна комисия. Никога никой не е правил одит и не е удостоверил, че този софтуер е безопасен и не е направил нищо, никой от сегашните президенти, министър-председатели, който седите... През целият 30-годишен период. 20. От 2003 година работи този софтуер. Трима човека се занимават с него. Когато ги попитахме как ще гарантирате сигурността на софтуера,
Те казаха, ние гарантираме. Аз ги попитах, кои бяхте вие? Нали, все едно аз да гарантирам за нещо, което съм направил, ама има международни стандарти. Това, което също да спомена, че аз съм сертифициран международен аудитор по информационна и мрежова сигурност. Това ми е професията. Магистър съм по киберсигурност и занимавам в тази посока вече години наред. И разбирам този целият процес и ги питам професионално. Колеги, обяснете ми, как сте допуснали за 20 години нито веднъж да не направите одит на софтуера от външна компания при положение, че вие също сте сертифицирани по международни стандарти и сте задължени да го правите по закон. За мен това е, как да кажа, това е манипулацията на изборите. На предходните избори отидахме с Никола Димитров, той също като кандидат, той е от Ямбол, водач на листата. Отидахме да искаме среща с господин Филипов. Не само, че нямахме среща, а ни изпратиха някакви мутри от охранителна фирма, така които ни заплашиха, че ще ни бият, да? А защо? Защо ще ви бият? Защото искаме среща. Отидахме просто да поискаме среща. Както ме виждате, така облечен, не сме отишли да правим скандали, а просто да направим плюс среща. Това е човек, който се занимава с тези проблеми, специалист в тази област. Точно това. Обяснихме, представихме се. Накрая ни извикаха някакви мутри, заплашиха ни с чещери да ни бият. Даже го имахме на запис. Извикахме съответно полиция, там как и така ти? Нататък. Нали, мина за мина. На сегашните, тук преди няколко, преди седмица, господин Костадинов написа писмо до Филипов, че иска среща с него. Първо казаха, че не са получили писмото. Пратихме им второ писмо. Получиха го и накрая отказаха среща с нас. Затова утре в 11:30 ще бъдем пред информационно обслужване и ще поискаме от... Утре, четвъртък. Четвъртък от 11:30 ще бъдем пред информационно обслужване и ще поискаме среща с въпросния господин Филипов. И не само среща, ние искаме и неговата оставка като директор на информационно обслужване, както и прокуратурата да влезне и да разследва дали и как по-скоро са правени манипулациите в това. И ще ви кажа защо. Ако трябва да манипулираме някакъв софтуер или някакви, да кажем, изборите в случая, да направим организация, да манипулираме 12 000 секции, това изисква огромен ресурс човешки. Да. Някъде да се издъниме в този целият процес, това е огромна, вероятността е огромна. Да. Обаче, когато имаме едни хора, трима човека, които се занимават с един софтуер и го контролират, който всъщност определя накрая резултатите по една формула, много лесно просто се разбираме с тях. Първо, обаче, пращаме един от тях на инструктаж някъде в някоя чужда държава. Казва му се как трябва да бъде, как трябва да бъдат процентите. И след това получаваме резултат. Три дена се бавиха миналия път, 72 часа чакаме резултатите от изборите. При положение, че толкова сме напрегнали дигитално, че това е информационно обслужване, че имаме Министерство на електронното управление, ние чакахме 72 часа да разберем изборният резултат. Вие казвате много страшни неща направо за нас, обикновените хора и избирателите. Ние тези неща, тази информация наистина... Аз призовавам хората да гласуват, с така наречените машини, за да няма манипулации, защото по сегашния закон няма невалидна бюлетина с машината. Когато гласуваш с машина, не може да има невалидна бюлетина. А как стои този въпрос с кодовете? Значи, точно в понеделник, този понеделник, бяхме в Министерството на информационно електронното управление. Над 4 часа и половина продължи тази среща. Прегледахме с колеги от други партии кода на софтуерите, с които се гласува в тази така наречена машина, но тя вече е принтер. Тя не е... Ние гледахме кода на принтера, който принтира бележка. Mm-hmm. Тоест, тази бележка вече е бюлетина по новия закон. Протокола, който издава самата машина накрая, той не е част от изборните книжа по сегашния закон. Затова той играе ролята на принтер. Гласувате с машината, излиза ви бележката, принтера, в секцията ви слагат печат върху тази изпринтирана бюлетина и по този начин сте гласували. Но най-важното е хората да знаят, зрителите и всички гласоподаватели, че с машината, която се гласува, няма невалидна бюлетина. Тоест, никой не може да направи манипулация с вашия вод. Каквото сте натиснали там, то ще излезне. И когато излезне, вие ще си прочете за кой сте гласували. И защо се изплашка толкова много от машините? Според мен, за да могат да манипулират още по-лесно вота.
Защото тогава вече може да се манипулира много по-лесно вот. И той, имайте предвид, че това, което идват след няколко месеца, са местните избори. А там стават наистина вече много, как да кажа, много измами в изборния резултат. Аз също съм бил жертва преди време на такава манипулация. Знам, ние се познаваме с вас да, много време. Да, и ти всъщност нямаш възможност да обжаваш. Дори да обжаваш някакъв резултат, съда ти казва, да, наистина тук има грешка, обаче тя не представлява съществена разлика в изборния резултат. И точка. Господин Славчев, един друг проблем. Тази система за видеонаблюдение в края на изборния ден, как ще бъде изградена и възможно ли е толкова? Колко устройства ще бъдат, не знам, над 10 000 да работят едновременно и да... Така, във всяка секция, господин Колев, трябва да има такова устройство, което да заснема. Да. Тук бяхме изключително изненадани, че секретаря на Министерството на електронното управление каза, че това са специални устройства, които само ще снимат. Те се оказаха обикновени телефони, които ги закупиха от мобилните оператори. Вчера получихме информация, че около 2000 секции няма да имат покритие в цялата страна и няма да може да се излъчва съответно наживо. Някакви изисквания за марката на телефоните за това? Значи, така беше направено заданието, че отговаряше само един единствен телефон на пазара. Никой друг. Съмнително. Не е съмнително. То очевадно е. Изважда очите, че точно заданието, както беше направено, всъщност беше само за един и същия апарат. Аз тук съм си го знаел, няма значение. Да, Вижте, когато поискахме от Народното събрание да има видеонаблюдение за изборите, идеята беше да гарантираме, че не се правят манипулации в секционните избирателни комисии през деня. Това, което те направиха и как го изтълкуваха те, накрая да заснемат само процеса на броене. И когато ги попитахме как ще гарантирате, че ще се вижда нещо, знаете ли как нагло отговориха от ЦИК и от информационно обслужване? Нас не ни интересува какво ще се вижда. Важно е, че там нещо се снима. Ама паралелно, примерно 12 000 записа, как ще вървят? Какво? Това не е невъзможно. С нашите съвременните технологии това не е някакъв проблем. Те са разпределени по такъв начин, че това може да се случи. Дори да няма обхват, информация се записва върху самото устройство. Но факта, че това не са, че това са едни обикновени телефони в най-нисък клас, е доста притеснителен за всички нас. Но всъщност това, което те направиха, обезсмислиха, начина по който го направих, обезсмислиха това видеозаснемане. Защото дали секционната избирателна комисия ще сложи стойката правилно да снима или ще сложи да гледа тавана, няма никакво значение. Има ли там, има ли картина, има ли звук, това, че не се вижда или че не се вижда как си гласувал, т.е. какво пише на бюлетината, никой не го интересува. Което пак обезсмисля. Т.е. целта им е да обезсмислят видеозаснемане, електронно, машинно гласуване, за да кажат, нали, искаме си хартийките, искаме си Цветанов да мъкне чувалите и да ги сменява по рейсовете. Помниме тези практики в годините назад. Утре призовавам хората да дойдат пред информационно обслужване. Ние ще бъдем там и ще поискаме. Между другото, заявиха и от други партии. Нали искаха представители на партии в това число и вие да присъствате в информационно обслужване по време на обработката на данните? Абсолютно. И това ние ще настояваме и най-вероятно ще го постигнем. Аз искрено, но това е най-малкото. Мисля, това няма да гарантира, че ние ще присъстваме, ще удостоверим, че те си въвели данните правилно, обаче там в стаичката отзад, зад оператора, влиза господин Хикс, влиза в софтуера, променя данните и това, че ние сме били там и те, резултатите са въведени по такъв начин и той прави някаква промяна отзад. Затова в електронния свят всеки софтуер, ако искате да си закупите вие един софтуер да го ползвате за телевизията, първото нещо, което ще направят вашите ръководители е да попитат този софтуер кога е, как е сертифициран, какви тестове за уязвимост е правен, пенетрейшън тестове на самия софтуер и на база на тези резултати те ще вземат решение дали да го използват. И сега си представете, че държавата, която избира президенти, министри, председатели, народни събрания, кметове, общински съвет, това никога не прави. Те казаха, че информационно обслужване ще изпълни всички указания, предвидени в закона. Ама, знаете ли, че там има една колективна безотговорност? Знаете ли какво се казва колективна безотговорност? Когато бях на среща в понеделник в Министерство на електронното управление и им задавам конкретни въпроси, отговорът беше, това не зависи от нас, зависи от ЦИК.
Казах, добре, тогава извикайте ЦИК. По мое настояване извикаха трима представители на ЦИК, дойдоха, зададах им същите въпроси, отговора беше: ние така тълкуваме закона. Виновни са законодателите. Добре, кръга на безотговорността. Тоест, на всеки му е другия виновен и накрая опираме до Народното събрание и че те така тълкували закона. Включително даже срещата, която ни беше в понеделник, беше незаконна, защото закона пише, че 10 дена преди изборите те не могат да предоставят кода от машините на никого. Но сега може би ще може. След като ще има толкова много наблюдатели, анкетьори, какви ли не, още които ще присъстват при броенето на бюлетините, това пак ли не е никаква гаранция, че... Помните ли си какво ви казах в началото на разговор? Да. Вероятността, риска за манипулация на изборите в секционната избирателна комисия, т.е. от самата машина, е сведен почти до нула. Да. Риска обаче от броенето, от събирането на цялата информация от цялата държава на едно место и това, че ние няма кой да ни удостовери, че този софтуер не може да бъде манипулиран и резултата не може да бъде изкривяван, води до риск на 100%. И това е по международни стандарти. Не говоря, не си измислям в момента, а говоря чисто професионално. Професионално там трябва да има одит на този софтуер всяка година, когато има избори. И Централната избирателна комисия трябва да го изисква от информационно обслужване, да предостави анализ на външен одитор, че той е направил, проверил е всяка една точка в този софтуер, в кодовете на софтуера, в това как приемат данни, как се обработват, дали има възможност за външна намеса. А не да ми казва господин Станков, мисля, че беше там и Филипов, ние гарантираме. Вие може да гарантирате, ама не сте никой за да гарантирате. Има си международни стандарти, които са признати, американски, европейски. Гарантирайте ни по тях, нека външен одитор да го провери, да каже. А не господин Хикс. Аз се радвам, че вие така изнесохте в публичното пространство доста интересни данни, които ме карат да си мисля, че трябва да се направи нещо, защото втория е близко. Втория е близко. Това, което трябва да се направи възможно най-скоро, да се потърси отговорност на ръководителя на информационно обслужване. Защото случката, която имах онзи ден с него в Министерството, беше много, много показателна, докато ние с господин Дренчев, секретаря на партията, да, чакахме да влезнем в Министерството. Този господин Филипов си влезна в къщи. Даже не му поискаха пропуск, само дето не му козирувах. Имаме информация, че посещава и президентството през ден. За нас това е притеснително и че президента и господин Гълъб Донев казаха, че ще гарантират прозрачност на изборите. А те в момента с това поведение на господин Филипов правят точно обратното. Тъй като и времето ни изтече, на финала какво бихте казали на зрителите, освен че вашата бюлетина е номер 3? Това, което иска да им кажа, го каза. Гласувайте с номер 3, изберете свободата. Възраждане е партията, която наистина ще поведе народа и ние го доказахме. Защото всички измениха по един или друг начин на обещанията си. Ние твърдо седиме, това, което кажем, го правиме. Благодаря ви, господин Славчев. Благодаря ви. Купуването и продаването на гласове е престъпление.